Арт Ефир. В студиото ни е Сава Драгунчев, който е актьор, учил английска филология, международни отношения и не малко още други неща, но пък и който е написал докторантура, посветена на героите на Шекспир, озаглавена ентропията на образите в Шекспировите произведения. Нали така? Не бъркам, Сава. Здравей! Да, добър ден! Ако се абстрахираме от годишнината, която отбелязваме 450 години от рождението на Шекспир, твърди се, че в последните 25 години човечеството отново много сериозно се обръща към Шекспир и неговите произведения. Смяташ ли, че е така наистина и изобщо в какви моменти смяташ, че се обръщаме към неговите произведения? Не бих казал, че са последните години. Както в театъра, така може би в литературата наблюдаваме една цикличност, в която в продължение на дълги години се повтарят едни и същи мотиви, които биват след това заменяни от други решения или други виждания. Едва ли е тайна за някого, че България малко, дори и в това попреще, не говоря за литературата, говоря за театъра, по-скоро изостава и в този си смисъл ние в момента сме в един цикъл, който отразява етап, такъв какъвто е в другите държави, разбирам най-вече Великобритания. Този елемент се е случвал в 60-70 години на миналия век. Което е нормално, разбира се, което е и добре, защото това означава, че ние успяваме да си извървим собствения си път. Ти самия защо се обърна към Шекспир? Защо избра да пишеш научна работа за него? По ред неизборими причини, една от които най-органичният преход от нещата, които бях учил преди това. Ми се стори, че би бил самия Шекспир, от английска филология към театър, т.е. от една посока на литература, чисто езиковецка трактовка, да влезем в художествената част, свързана с театъра. Това от една страна. От друга страна, още докато бях студент в НАТФИЗ, бях избран да участвам в едно обучение в Шекспировия глобус театър в Лондон. 2 години след като завърших пък, отидох на летен университет в Кралския Шекспиров театър. Това е Стратфорд на Ейвън. Междувременно бях играл, вече не помня, може би 3-4 спектакъла по пиеси на Шекспир. Към днешна дата те са около 7-8 общо, може би. И под една или друга форма творческият ми път, колкото и нелепо да звучи, творческият ми път е по някакъв начин неразривно свързан с този автор. Каква е тезата в твоята работа? Ентропия означава разпадане. Да, тезата е... Идеята ми беше да преведа, така да го наречем, британския ноу-хау за подхождане към ролите на Шекспир в български условия. Шекспир в България се интерпретира за съжаление, един доста фриволен начин. Една голяма част от хората вероятно знаят, че освен на чистия текст от реплики на героите, в самите реплики са включени и така наречените директиви или скрита режисура на автора, която, за съжаление, скрита режисура на автора трудно, първо през превод, второ, пак казвам, в днешните условия. Трудно ли се открива тази скрита режисура? Това ми беше и основната практична част от доктората, как точно да бъде откривана тази режисура. Пак казвам, проблема на българския театър е, че никой не уважава това. Всеки, по-голямата част от режисьорите основно смятат, какво се дължи тази фриволност? Доста фриволен е подхода към Шекспир. Криво разбрано чувство за свобода и криво разбрана артистизъм, който аз сега ще кажа с Шекспир повече, отколкото той предполага. Той предполага толкова много, че ако някой се опитва да каже повече от него, със сигурност е обречен на успех. Явор Гърдев ме покани за консултант на неговия Хамлет в Народния театър, където съм и актьор на трупата. И точно с самият Явор Гърдев е един стожер на спазването на автора, така че от гледна точка на режисурата с него този проблем нямахме, но имахме проблем с актьорите, защото се оказва, че в професионалния театър, и то най-добрия, може би в България, така наречената мерена реч е
едно препятствие, което не е лесно се преодолява от българските актьори, което вероятно се дължи и на преподаване преди това в Театралната академия и може би и на развитие в самия театър. Дори случайно да се отвори произволен пасаж от този автор, задължително ще се открие нещо ново. Необятността на този автор е такава, че във всеки един миг някъде той е скрил някакво поредно послание към било то режисьор или актьор. В зависимост от решението, в зависимост от настроението, в зависимост от душевния мир в този миг на творящия Шекспир, в едно най-просто изречение, като да бъдем или да не бъдем, както е по последния превод на професор Шубанов. Дори там може да се намери или да се зачуди или да се задълбае в нещо ново. Ти си дълбал в образите на Шекспир. Шекспир е, може би, един от авторите, които е създал най-много в световната литература ярки образи. Всъщност няма психологически или психиатричен аспект на човешката природа, който да не е отразен в всичките 30. Сега тук попадаме на един деликатен момент. 36, 37, 38 или 39 са пиесите, написани от Шекспир. Последните две са евентуално в съавторство. Геният на всички настроения, така го наричате. Да. Аз искам да ти кажа едно от твърденията на един от най-известните шекспироведи в света, професор Харалд Блум, който твърди, че Шекспир е изобретил човека. Звучи ми малко пресилено. Аз по-скоро би го префразирал. Когато човек е бил създаден или сътворен, не е имало кой да го опише до 1564, когато се ражда Шекспир. Може би по-скоро така. В началото без словото, след като дойде словото на Шекспир, може би тогава човекът е вече станал човек. Добре, изнамерил ли е Шекспир литературата или е произлязъл от нея? Това са също две спорни и така доста често обсъждани твърдения. Аз умишлено в доктората си и въобще в тези си търсения избягвах този въпрос, кой всъщност е авторът. Вероятно, знаете, наскоро имаше един филм Anonymous, който брутално хвърли друга светлина върху идентичността на автора, но ако трябва да се чисто исторически разгледаме нещата, това е един човек, който има едва ли не основно образование и изведнъж произвежда това количество творби. Изискващи огромни познания в всяка една област на живота. Което се твърди, че почти невъзможно, освен ако не е свръх гений. Аз предпочитам да вярвам, че е свръх гений. Даже дори не се занимавам и с това латински учил или не е учил по това време. Дали мирогледа му се е формирал само в неделя, когато ходил на неделна служба, примерно, смятам, че не е интересно това. Може би от гледна точка на съвременния човек,
по-ценно е да смятаме, че такъв човек е съществува и такъв човек е гений, защото някакси това би ни заредило с пиетет към творбата, отколкото да се занимаваме с някакво злободневие, къде е роден, кого е роден, с кого живял и не е живял. Може би мистично ми изглежда и в този смисъл по-театрално и по-свързано с изкуството, да го разглеждаме като така, както каза Петербург, кристална ваза, което не трябва много да пипаме, за да не я щупим. С което не съм съгласен. Защото всъщност Шекспир е дурак устойчив. Каквото и да му правят, той ще си излезе. Наскоро направихме с студентите в надвис един спектакъл, компилация от текстове на Шекспир и както сами се досещат, студентите със своята дръзновенност, втурване през глава, създадоха безумия, красиви безумия. За пореден път доказаха, че каквото и да се прави с този автор, ако, разбира се прави с уважение към него, то винаги ще е добро. Така че в този смисъл, чак да не докосваме тази кристална ваза, напротив, да я подмятаме и да си поиграем с нея. Спомена, че си ходил да специализираш в Лондон, в театри, свързани с Шекспир. Там по-различно ли подхождат към него? Да, разбира се, че подхождат различно, пъти по-различно. Те имат и, как да кажа, правото и основанието. Кое е най-важното в този подход, което го различава от всички останали? Това, че те са тъй или иначе Шекспирови театри или уважението да, разбира се, репертуара, че основно Шекспир, това е ясно, както разбира се и други ренесансови автори се поставят. Да не забравяме, че англичанина, говоря за английски, не говоря за другите школи, но англичанина така не че откървен с Шекспир от ранна детска възраст. Нещо, което отвъд острова не се получава и не се случва. Докато при нас, аз една смешка такава да си правя, ние докато рецитираме, аз съм българ, че обичам нашите планини зелени. Колегите в Англия са рецитирали сонети. Изходната точка на българина към Шекспир е една, сравнена с тази на англичанина към него. България няма, за съжаление, няма интерес към публичното говорене в смисъл на риторично говорене. Тук може би е момента да кажа, че съм председател на Съюза на говорещите английски език в България, които организират едно състезание ежегодно по риторика, по публично говорене. И се опитваме точно тази ниша да запълним, но така ли, че в България това нещо не се абсолютно никаква традиция няма в тази посока. Може ли да рецитираш Шекспир на английски? Мога. Би ли го направил за нашите слушатели? Актьор Сава Драгончев, Шекспир на английски. Нещо любимо за тебе. Ако започна с монолога на Хамлет, едва ли ще успея да го изкарам целия. To be or not to be? That is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles and by opposing end them. To die, to sleep, no more, and by a sleep to say we end, the heartache and the thousand natural shocks that flesh is heir to. 'Tis the consummation devoutly to be wished. To die, to sleep,